път сме тук в Севлиево. Аз даже не съм идвал тук. В Севлиево за първи път идвам. Благодаря на Бога за това, че ми даде тази възможност да бъда тук с пастор Пламен Борисов. Се познаваме от доста години чрез Библейска лига. Сестра Спаска Панчева е виновна за това. Добре. Така. Преди да продължа нататък, искам да ви кажа няколко думи. Как се чувствате сега? Някой да се чувства зле в момента, да се дигне ръка да видим. Ако някой се чувства в момента зле, болки, тежести, някой да не би да получава нещо в момента и да го спреме, а? Някой получава ли нещо в момента да го спреме? Какво става с тебе? Бодежи по цялото тяло. Я насочете ръцете в името на Исус Господи, дай им Твоята сила върху мен да слезне, докато дойде време да се молиме, тези болки да си отидат, да го сния. Огънят на Светия Дух от главата до петите. Святия Дух и огън върху Тебе. Благодаря Ти, Господи. Така, радвам се много, че тук ставаме повод за това да се съберат. Аз не знаех, че се събират различни църкви тук. И се радвам за това нещо. Благодаря на пастор Пламен Борисов за поканата. Благодаря на другия пастор, който е отворил църковната сграда, за да можем да се събереме тук. Бог да ви благослови. И като започваме сега, искам да ви споделя, че и на нашите хора, нали, защото има някои хора, които ни следват по различни градове на страната, трябва да се молим преди службите, защото установявам, че дяволът атакува хората с цел да ги спре да не могат да дойдат на служба. Това нещо започнах от практика да го виждам. Било то със смущение в семейството, било то със смущение в здравето, било то с други смущения, както стана въпроси за този автобус, дето се разбил по пътя и други подобни ситуации, така че трябва да имаме молитва Господа, изпраща ангелите си за хората, за да не бъдат спряни. Да не могат да бъдат спряни да дойдат на богослужение. И така, значи, трябва да се молиме за хората, които трябва да дойдат. И между другото и местните църкви. Трябва да ви кажа, че вие сте тук един оазис в тая пустиня и трябва да се молите за хората всеки път преди богослужение, Господи, никой да не може да ги спре. Твоят ангел да им слугува, Твоят ангел да ги води, да им помага да дойдат на богослужението, за да приемат прясната манна. Така, друго, което искам да ви споделя е, че в нашето служение имаме материали, книжки с поучения, с свидетелства. Вече имаме 14 книжки с свидетелства от 2009 година, значи за близо 5 години. Слава на Бога, 14. Господ така чудесни неща прави. И освен това имаме такива CD-та с проповеди. Така че, ако някой се интересува от такова нещо, нали, може да се обръща към пастор Пламен Борисов, но става въпрос за това, доколкото е възможно, скъпи приятели, нали, да си копирате, нали, други казват, не дейте да копирате, копирайте колкото можете. Раздавайте колкото можете. Няма никакви ограничения. Ние не продаваме. Ние даваме и това, което събираме, го събираме помежду си, така че произвеждаме тия материали с Божията помощ. Така че не възпираме никой, защото не правим такива неща да продаваме. Ето даже с Мими направихме един музикален албум заедно. И така го пускаме. И аз пея в албума. И аз пея в албума. Слава на Бога. Както казваше брат Шамбак. И жабите знаят да крякат. Така че... Не, аз съм по-добър от жаб. Слава на Бога. Но,
свободно. Даром сме приели, даром даваме. Амин. Целта ни е да благославяме българите, да благославяме България със всичко, което можем. Нали така? Е така, искаме да видим нещо хубаво, нещо ново, нещо хубаво в България да се случи. Така че, който се интересува, ние сме в контакт с пастор Пламен. Нали? Бог да благослови местния пастор тук. Аз просто за първи път се запознавам с него. Нали? Христо Александров се казва. Христо Александров, Господа го благослови пастора. Така, другото, което искам да ви кажа, че ние, вие сигурно знаете, че имаме такива служби по интернет всеки четвъртък. Ако някой се интересува от това, мога да ви дам едни листчета. Листчета с координати, къде може да се намери това в интернет. Имаме молитва в YouTube. Молитва, записал съм повече от 70 молитви, с които хората могат да влязат, да гледат, да слушат и да се молят заедно с мене. Ставаме двама. Аз и ти в молитва. И Господ е обещал, ако двама поискат нещо, Матей 18:19, ще го даде. И има доста свидетелства за това как Господ дава в резултат на тези молитви. Така че много хора се обаждат, казват, брат, моли се за това, моли се. Знаете ли какви молитви? Има дълги молитви. Дава ви се вътре езика, можете да видите как да се молите, как да се отречете. Водя ви в молитва. Така че това е прекрасно. Можете да си изберете молитвата, която пасва за вашия случай, за вашето семейство, за вашата болест и така нататък. Има за различни случаи молитви. И така. Другото, което искам да ви споделя, тук, значи виждам вече, че има някои дрешки, които сте донесли и едно олио. Мисля, че даже и още, или това беше единствено. Добре. Олио, ние после ще се помолим върху тези неща. Знаете, в Деяния на апостолите, 19 глава, 12 стих се казва, че от тялото на Павел, като са взимали дрехи, престилки, са ги носили по болните, болестите са си отивали и нечистите духове са бягали. Какво ще кажете за това? Така че Господ може да използва дори и средства други, като ето това тук, като тези неща. Да. Нали? Слава на Бога за това. Единственото, което е нужно, да има помазание. Нали? Това трябва да вярваме, да приемеме с вяра и да се освободи помазанието на Светия Дух. Благодаря на Бога за това. Така че също имаме, аз даже това го правя по време на самата служба. Аз съм се заредил по време на самата служба. Това са молитвени кърпички. Защо са в джоба ми тия кърпички? Защото по време на службата, като дойде помазанието на Святия Дух, се втрива върху тия кърпички. Разбирате ли? Ето това и после ги раздаваме. Молиме се, разбира се, върху тях, но едно е да се молиш, друго е като дойде помазанието, става още по-силно. И трябва да се приема и да се прилага с вяра. Амин? Амин. Това е. Така, другото, което искам да ви кажа, нали, е, че в Исаия 42:8 се казва, аз съм Господ и славата си на друг няма да дам. Значи трябва всеки един да е запознат с това. Господ казва, аз съм Господ. Аз съм Господ, казва. Славата си на друг няма да дам. И на всеки трябва да му е ясно, защото когато нещо се случи свръхестествено, хората имат склонност да гледат към хора. Но Господ казва, само аз съм Господ. И славата си няма да дам на друг. Не 5%, не 3%, не 1%, 0% за човека. 100% за Бога. Нали разбирате? Трябва да е много ясно това. Защото знам, че винаги може да има хора, които да не го разбират това. И дори когато го разбираме, може да го разбираме с ума си, но да не го разбираме с сърцето си. А това е много, много важно да се отбележи тук. Че цялата слава трябва да отиде и да се отдаде на Господ. Нали? Защо? Защото всичко идва от Бога. Идва от Бога, чрез Бога, за Бога. Амин? Амин. Така че